Каква мислите, че разликата е между село Горно Уйно и село Долно Уйно? В село Горно Уйно на мъжете били 12-15 см, а в Долно Уйно 20-25, че понякога ще 30 см. Даже легендата разказва, че имало един бай Уйо с много голям уй. 9 връбчета може ли да кацнат по дължина, че даже и 10. 10-то стояло на един крак. Та... Разликата идва там, че в първото село правили щателно измерване на дължината, а във второто село едно допитване до хората. Да. Това е всичко, което трябва да знаем, драги зрители, за рейтинга на политиците. Да?